네! Gustave, how was that? Hey Donnie, it's Sonny. How's the suntan? I ain't got no suntan. We ain't got my money either, so I'm one of them myself. What are you doing? So tell me, what are you doing? I'm looking for the money, Sonny. Don't worry. I am worrying, Tommy. That's my style, because I seem to have this problem in my life with unreliable people. Don't be an unreliable person, Tommy, please. Do us both a favor. I'm looking forward to hearing from you. Тия двамата му обикаля какво са правили допреди малко. Ама мисля, че вече знаете. Мале, аз тук си правя колекция от тортинетки. Ало да! Кво? Какъв този телефон? Няма хора до там, бе. Да беше ми казал кой се обажда поне. Avery goes without saying. Tommy, any progress? No. Tell me later. Tommy, this is Avery Carrington. I believe you met at the party. Not in person. Howdy. Avery here has a proposition. Haven't we got other things on our mind? I'm trying to keep the wolves from the door. So could you please cut me some slack? I'm stretched like a wire, and even if I'm dead by the end of the week, I'd like to think that I didn't die poor. Now just calm down, both of you. Son, you help me, and any greaseballs giving you a hard time, I'll see to it they take a long dirt nap. Okay, what could I do for you? This delivery company's got its depot on some prime land. They won't sell. They're hanging on like a big old prairie rat. So we gotta go in there and smoke that vermin out. Head on down there and stir up a hornet's nest. The security will have their hands full, and then you can sneak in and put them out of business. And you could drop by Raphael's for a change of clothes. You might be there a while, but yeah, go for it. Should be a riot. Stop by my office sometime. Така, паркирам си мощното такси отпред. И ме преобличате отново в Gucci костюмчето. Я, майко. Ти изобщо не е Gucci костюмчето. Добре. Това би трябвало да улесни мисията, предполагам. Ето тук е ръчната, цак! Трябва ли да ходя до този чук? Какво става сега тук? Да се биеш 4 работника. Кои по-точно работника? Ето един. Ето втори. Дай. Тук мърдни Тони и Монтана бяга от тук. Трети, четвърти и... Бие с 10 човека едновременно. Майко, готово, бунта започна. Не ме убивайте. Бързо влез. Какво? Ти ли трябваш да направя? Готов ли съм? Спечелих ли? Пелнах ли? Ти мога ли да го местя? Мога ли да го правя нещо? Мръдни. Премести го. Не мога го преместя. Проблем. Те ще гръмне ли? Чакай, аз мога преместя камиона, аз съм много прост. Защо се мъча да преместя варела? То ще ма изкара. Не бе. Не започнах аз бунта, имате грешка, момчета. Объркали ли сте? Мале, как ще възрвя сега всичките ламери. По-добре да не ги взървявам все още. Чай да не гръмна стои. Бързо. Дай. Стреляй, цак! Бягайте, момчета! Или не дейте, не ме интересува, искам... Аз не хитвам. О! Какво? Не разбирам, може би трябва да го взема и да избягам. Не, те ма свалиха. Стана голям бой тука. Имам 60 кръв. Трябва да внимавам какво правя. Мале, 56 кръв. Не искам да фейлвам. Аз не съм провал, вие сте провали. Тук и те всичките отпреди, дето чакате. Запали го! Бягай на някъде на другата страна, не ме убивай! Успешна мисия, айде, мишън паст. Let's go. Ой, таксито ми е непокътнато. Не като да е камиона гръмнал до него, а? Мале, много добре. Той такси е бронирано. Така, какойто е... А! Това аспирин ли е? А не, обадиха ми се по телефона. Ало да? А тап трябва да натисна. Hola, is this Mr. Versetti? Yeah. This is Cortez. You were at my party? Yeah, I remember. Mr.
Versetti, it was a most unfortunate incident that happened with your business deal. I know. I want you to know me and my people are doing their utmost to get to the bottom of it. If you'd like to talk to me more privately, you can find me at the boat, huh? Okay? Good day, senor. Реално, снимам ли ми сега, взимам някое месо тук, добре? Мале, мале, да сте му взима, за нищо няма. То тя е празна, има призраци! А? Come in and park yourself on the hide, son. Hell, my daddy used to say, never look a gift horse in the mouth. And by golly, he never did. Would you like a drop of the old Kentucky? No thanks. A clean thinker. I like that. Now, the property business isn't all about highfalutin paper pushing. It's about dirt. And the will to claim that dirt. You with me, son? Oh, yeah. Well, I need some delicious bastard to let go of some dirt. And you look to me like the kind of guy to persuade him. Persuasion's my forte. Yeah, he'll be down at the country club, down on the golf course. They don't allow guns, so his bodyguards won't be packing lawgivers. Go beat 8 tons of crap out of him. Here now, I got you a membership. And boy, you're gonna need more appropriate clothing. I never had a friend with a weight before. Yeah, так, подали ще е по-бързо от таксито. Едва ли. Таксито е най-бързото нещо в играта. Призрачен ездач, видяхте ли го? До сега нямаше никой на мотора. Така, какви дръчки ще ми дадеш? Я да видим. Изненадайте ме, ама приятно изненадан искам да бъда. Is this me? Nice ass, baby. Лично аз не бих ги облякал. Гонима... Не е тъпата кука мука. Чай сега, какво иска? 4 врати ли? Или просто да вляза тука? Нека да му е последна. Дали ще изпищи... Кво е това, бе? Не моля, взема патлака, бе? Мислях да го думна. Всичко да свърши много бързо. Аре, ще кажем, че съм изгубил контрол над голф количката и затова е умрял. Звучи убедително, нали? Къде е той сега? Мале, не се обръщай! Обърнах се. Всичко свърши. Мале, мале, мале. Аз наистина изгубих контрол над голф количката. Така, къде трябва... как да го думна до там? Не стане с голф количката. Това е охраната му. О, те ма прибиха! Те ма прибиха! Той бяга! Уби го! Уби го той! Бързо, бързо, уби го! Влез тука, влез тука! Какво става? Нещо бъгна много тежко. Чакай, настигни го той ламер. Добре, чай да му избягам от охраната, защото те няма станат работите. Мале, оставете ме на мира, аз съм с розова голф количка. Оставете ме на мира, моля ви са. Къде той е ламер, бе, къде избяга? Ех, че не мога да се взема патлака и да го думна. Дали мога да плува, ще го бутна в водата. Излез, съби като мъж. Женчо. Мале, тия голф колички са много опасни. Те ще мина през всичките. Няма да ме гонят да ме бият. Доспък, що не отиде? Убих го. Не, ще убият мене. Внимателно. Той е слезе ли от голф количката? Не слеза от голф количката. Къде мога го избутам? Някъде го избутам. Не се обръщай! Стой! Точно така. Газ! Изгуби го. То справи ни същи движения, май. Добре. Тия голф количка могат ли да се взървят? Маля. Ще го бутам докато не се взърви. Аз не виждам друг вариант. Може би ако спра пред него и се опитам да го изкарам. Не, охраната му дойде, аз докато се наглася. Маля, тя с голф стиковете. Изкараха, ама ще ме прибият, помощ! Ще ме прибият, аз не мога да стана от тия ламери. Бягай! Бързо. О, защо е толкова сложна тая мисия? Не. Къде ще го пречакам? Ето как го пречакам. Той тръгна в друга посока. Най-накрая спря да върти едни същи кръгчета. Не се обръщай, молята. Yes! Не! Спри са! Управи са! Какво става? Спри! Точно така! Газ! Напред! Идеално! Следи от това! Мога ли да филна мисията, ако избяга? Мале, тя ги съсипвам. Цак! Изобщо няма ги чакам. Бързо! Дай ми патлака! Гони го!
Къде се върнах? Какво стана? Бягай! О, къде е той? Не, изгубил го. Не! Бах ти с камаза. Ще щупя нещо. В задник, бейби. Майко. Слушайте сега. Трябва да съм мега бързия. И защо нямам кръв? Бързо. Не бе, удари го! Те ме пречукаха. Излезел тук, Бокок. Не бе, смачкай го тоя! Ще ударя някой. А, така, след! Къде си ламер? Ела тука. Уби го! Не, те ще прибият мене. Уби тоя, бързо, щупи му главата, щука. Майко... То сам смазал храната, ебати изрода. Бързо, пречакай го е тука. Излезай. Мамка му, не знам, той ми избяга отново. Седем кръв. Куч! Не, защо спрях? Мислех, че няма мини от тук и ще съм метнал реката. Е, ладата блъсна, бе. Е, ладата, изкарам от пътя, бе. Падна ли долу? Падни долу. Не аз да падам долу, ти падни долу. Не ме събарай ти долу, не мога да плувам. Мръсни ламери сте ви, ей. Няма ли как да скача преди тези да ме хванат? Знаете ли какво замислих? Слушай, сега имам план. Той винаги се качва в тая кола. Тоест, аз ще сложа тая. Ще блокирам се тая. Така. Ще взема тая и ще блокирам с нея. Не, моля, не! Айде, слезай. Ай, о, прецаках ли тая латкаца? Чакай, момчета, има проблем. Тос къде влезе? Влезай с него. Не, обърка колата. Не, тая тук трябва да вземеш. Не. Обрасвай лайката. Слезай, грозен. What's problem now? Не му позволяй да мине. Изкарай го. Не мога го изкарам. Те мене ще изкарат. Воу, какво стана? Имам ли кръв? Има кръв. Мога ли да стана? Жив съм, аз съм отгоре. Мале, прецаках ги всичките. О, не знам какво да правя. Точно дойде тук и те, усещам го. Виждам в бъдещето. Ела тука! Вижте сега, момчета. Станало е проблема и тук и те. Трябва да взема пистолета! Пистолета, бягай напред! Не! Какво правиш? Къде бягаш? Не! Елементарно.